Има някои избори в живота, които са толкова трудни, че по-добре да изчезнеш, отколкото да ги направиш. Мери е книга на Арис Фиоретос, която засяга темата за оцеляването при всички обстоятелства. Историята й разказва за 23 годишната бременна студентка по архитектура на име Мери, попаднала в окото на бунт на студенти, окупирали Атинската политехника в продължение на 3 дни. Тя иска да каже на бащата на бебето за бременността си, но именно когато е на път да го направи, е арестувана за подривни действия. И това е началото на дълъг и много труден път, в който изхода не е ясен, защото Мери отказва да съдейства на полицията. И това е изпращан остров с бивш затворнически лагер, заедно с още пет жени и малко момче. Мери е книга за силата и устойчивостта на човешкия дух, която рисува картина на насилие и жестоки избори, изобразяващи истинските събития от 1973 година.